Тихо! Здравейте, хора! Аз съм SkyPowerBG и ще си продължа поредицата на Драгоника. Извинявайте за миналия клип, нещо нямах достатъчно памет и клипът свърши изведнъж без аз да знам. Затова клипът няма да е по-дълъг от 7 минути. Сори, хора. Какво да направя? Втори левел съм. Не кой знае какъв голям левел, ама какво да направя? Тъй. Ето ме мене. Тъй. Мисия. Тъй. Имаме някакъв таск. Минут. Тъй. Сега дай да се мине. О, имаме скил. Актив. Пасив. Комбо. Едно. Значи имаме яки комбота за сега. Пасив. Драгон Ръф. На кост. Добре. Сега ще влезем. Я дай да видим. Ако искате да си стиглите случайно тази игра, пишете коментари, аз ще ви кажа как. Как и откъде? Понеже тази игра я няма в България, не трябва да я изтеглите от Google Play. Или пък ако дойде. Добре, този герой наистина не е бил слаб. Само дето малко ми лагва, защото нямам памет. Сори. Трябва да се изтрия някоя игра, ама сега се чудя коя от трите. Коя е най-тъпа? Сега гледате ли как го отмре? Както ама като нищо ще избере. Само на един хит му имам... Що не тръгва той? Ами той пак си умря. Боса много ми пука. Ама... че не можах да си пусна магийката. Тука моля те да е тука. Не това, да ти покука. Исках това, това тука. Ако ми виждате пръста и тука така, това. Второто. Ох, карай. Level up. Ура, level up. Скоро от опит знам, че гап. Това на трети левел ли ми? Аз го намерих с някакъв друг. Това тук трябва да убия някакъв бос. Супер труден. Ама защо на трети левел? Веднъж ми се падна на... не знам на кой. На някой по-нисък. На 8 левел май ми се падна и това да вляза вътре ми предложи. Аз нали се съгласих, бих боса, но тук няма да успея да убия боса. Защото вече половината ми хелт замина. Защото ти стоиш в въгъла и... Ало, колко ме иска това? И се чудя... сега... Защо точно на трети левел? Абе, но...
тук, бе. Я съм, мати. Че изобщо не ми дреме. Умрях, не умрях. 3 левел съм. Няма какво да направя. После ще направя клиповете по-дълги. Значи, съжалявам пак, ако клипа внезапно спре. Даже мисля вече да го спирам, защото нашите тук викат нещо и ми пречат. Затова този клип ще е сравнително къс, но това нищо не значи, че следващия мисля да го направя 15 минути и чао.